Ei, ei! Здравейте! В днешния челлендж с колко ще се състезаваме, кой ще хване повече риби. Тук сме в Южен парк, ще ловим на спининг на леда. Който хване повече риби, печели. Търсените риби ще са, може би, костури, щуки или, големи или просто костури. Такива, да. Големи костури. Да, големи а това костури. Пастърва даже. Да, е, колко от сега си хвана пастърва, аз като няма риба и рака е риба, да, браконьер, че още не е починала забраната. Клипа може да го направя след забраната, ама сега още не е починала. Който хване най-много печели, ще има 3 рунда, ще направим 3 рунда и ще съберем от всичките. Зависи как тръгне, може да направим и един рунд, ако не оцелиме нито една рибка и се остане за трудно, ще си остане един рунд. Имаме си помощник, Честър. Честър! Чест! Имаме си помощник Честър, ако не успеем да оцелим нито една риба и кастинга ни е супер слаб. Честър ще отиде до леда да вземе, да вземе примамките, защото леда е тънък. Честър ще мине, сложили сме му жилетка. Така, стартираме състезанието, който извади най-много печели. Обаче всички рибки са по 5 точки, само рака е 10 точки, който събере повече точки, печели. Момиченцето е 50 точки, но не отговаря. Добре, че тоя фотоапарат е от ефтините, защото ако го излупаме с някой каст мастер, може да бъде за последно. Риск, какво да правиш? Чай, цъкнем. Верно ли? Не бе, стреляме. Стреляме. Я чакай. Еми да. Аре, колко почвам. Успех, момчето. Е, в Румъния ли го мучи това, бе? Май ще има само един рун. Подиграй се ти. Ей, какви сте? Ей! Оп, клечка! Никога. Минус трябва да. Не. Опа, няма да има втори рунд, до сега безуспешни опити. Оп, дали? Та се върнува от другата страна. Панчаревски номер. Колко починава да се изхитря, понеже не може да ги оцели. Не че аз мога, да има. Опа! Право в десетката, човек. Свърлянето, без да приплъзвам. О, бейби, дано не се откачи. Първите 5 точки. Тарам! Аре, бе, това къде е моето? Сега това се откаже без закачалка. Без закачалка. 5 точки за мен, добре. Колко е доста по-точен с кастинга, аз явно имам късмет. Чай, Саши, я ковна тая до фотоапарата. Само да не ковнеш фотоапарата, че него не казахме колко точки е той. Фотоапарата е минус лево, не точки. Добре, ще си фана тая от моята страна. Дем! То отскачете. Момичето с червеното як е 20 точки. Колко нов таргет. Дем! Хванах дървото. Абе, оказа се по-трудно, отколкото изглежда. А? Другото доста. Аз си мислих, че ще е писав кейк. А! Как ще отскочи от леда? Абе, цел ни ли лавата, тя ти е по-близо. Аз кое цела според тебе? Не бе, тая виж. Е, Саши е гет. Абе, де... това там не има, бе. Чай, бе, хвана.
Оооо, видя ли го това, човек? Право десетката отскочи, иначе беше nice one. То беше добър. Да, даже да, аз нарочно ги служих по-далеч. Защото изглежда супер лесно, ама се оказа, че не. Да. О, тука го загази, момче, ако се падне от тука. Не! Тая е явно отпред или отгоре. Да, то това е трикито между другото, защото не мога виж къде то... Ми, аз не знам как съм ги слагал. Оп, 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 тая червен. А ледът е избуск. Оу! За малко! А те ние не проверихме между другото, дали това не е останало отгоре. Аз едното го виждам, хоп! Ей! О, Коко! Направо това го метнах! Е, сега остана по-трудно. Сега остана по-трудно. Тин-дин-дин-дин-дин! Това някаква случайност ги цела директно в това, без да припузвам. Его и Коко тук се опитва. Аз ще полува малко на дупка за някоя костурче, ще му дам малко преднина. Ще хвана някоя костурче. И сега да ти удариш тук. То не казвам, че е напълно възможно, ама го казвам. Сега малко за штукички. Сега представи си, тук излезне верно нека. Некое. Шове, това е точно на така зимна блесна. Близко ли беше? И до двете. Сложи някое по-точно, бе. Сложи клатушка. Ей, ей! Дръж го, бе, това! Ей! Честър! Ела тук! Ела, Честър, спокойно! Ей, грузник! Ей, уф! Не, няма проблем. Няма проблем, другия път ще дам спитбол. Ма те просто си минаха през него, те нищо не му направи. А, едното го гони да го яде. Е, сплаши се, милички. Е, той тебе ти налете то. Продължава. Нищо даде пред ни нас риболов на штук. Цела се фрачето, за сега имам 10 точки. Служи блесничка, ще ти е по-лесно. Аз съм с блесна. Не бе, с клатушка бе, по-точен изстрел има. То ти ги целиш точно, ама нещо ги заобикаляш. О, бебе! Да! Тела, рачето. Ден, за малко хванали рачето си унищожен, момче. Ай, първата рибка. Е, пет точки. Чай, сега като се откачи тука, сега ще я фан. Не мога да се кепна. Първите пет точки, на колко 10 на 5 в играта сме. Боя за рачето. Бое за рач, не камерата. О, а, нещо го заобиколи, бе, човек. Иначе беше супер близо. За малко един канон минус. Вижи ли да как прави за войчета? Да, то между другото много лъжи, защото ти си мислиш, че ще тръгне. Оооо, довършване. Не, това беше гадно, момче. Това беше гадно. Рач. Да, аз и рачето го запуках няколко пъти. То си юно на това на камерата ще види. Та, ти имаш 5, аз имам 10, ти ако фанеш с... Ако фанеш рачето, ме минаваш. Оу, камерата, бей! Оп, оп, рачето! Забива! Не! Аха, стига, бе! Е, сега те взех.
Той себе си кара за този кастинг и вика, че трябва хора на поляна да цела ковчик с кисло мляко. Ей, ай сега целиш. Не. Не. Коко бе. Това в момента се едно гледам пастърва пред мене. Не, кокит. Пак. Че я ван зима. Да. Най се на 10. Ой си. Ще ставаш звезда. Да, остара само едно. Това не си го дам. Бегай. Не. Това ще избием. Остана последната ми жена, колко ме води, хване ли, то ме бие. Ако аз се хвана, поне имам шанс за равен. Това не може да прихва. Колко? Най-напрегнатия момент? Не. Това стана много интересно с това. Не. В момента ще стане много интересно, защото това, ако някой го закачи, то веднага ще спре заради закачката. Оп. Колко точки са това? Отлиташ! Оу, бейбе! Дай! Не! Това беше грубо, Коко! А, шит! Така. Не. Мама. Добре. Една брата. Фак! Yes, man! Победител! Успорва на бих! Биме! 20 на 10, биме с малко! Доста успорвана битка, в която Коко ме победи. Аз първи го оцелих, после го дърпахме, ще видите на видеото. Аз имам 10 точки. Аз имам 25 точки. Как 25, бе? Ти можеш ли да броиш? 20! Пак лъжи, така лъжи и с сантиметрите, като кажеш, че е хванал си вен 70. Това не бях аз, това беше Боян. Нищо, ти си го обучил така да говори. Стига, бе. Победител. Колко? Мислихме, че ще свършиме точно за 5 минути, при което се оказва, че това е около 10-15 минути. Повече от 15 минути, оказа се доста трудно, не се плъзгаше по леда изобщо в права посока, правеше завой или просто толкова си можеме, но факт, че се оказа, мислихме, че за 2 минути ще приключиме. Сигурно мятахме половин час, да, така че втори рунд няма да видите. Искам само да видиш блестата. Да, блесната се е поискривила. Колко заложи на въртележ, какво е това? Пантер, че ли? Аз заложих на клатушка. Пантер 6 грама. Аз заложих на бъкшче.